Готови ли сте за един бърз чалендж? Моля ми кажете колко процента имаш на телефона батерия? Колко процента имам? Долу-горе пълна. Ама Защо? трябва точно да ми кажеш. Проценти ли? Да, или мога да ти кажеш тя колко процента има точно. Тя колко има? Да. 72. А моля ми кажеш точно колко е часа в момента и печелиш 100 лева. Колко е часа? 22 и 38. Колко е? 35. Съжалявам, другия път. Готови ли сте за един бърз чалендж? Моля ми кажете колко процента имаш на телефона батерия? Колко процента имам? Долу-горе пълна. Ама Защо? трябва точно да ми кажеш. Проценти ли? Да, или мога да ти кажеш тя колко процента има точно. Тя колко има? Да. 72. А моля ми кажеш точно колко е часа в момента и печелиш 100 лева. Колко е часа? 22 и